Amazing Discoveries Africa представя Уолтер Файт, Мартин Смит, Мартин Лутер 1517, 1545 съборът в Трент, Смъртоносната рана 1798, 1844 Голямото пробуждане, Рерум Новарум 1891, 1962 Ватикана 2, Папа Франциск 2013, 2015 Лаудато Си, Пандемия COVID-19 2019, 2020 Изборите в САЩ, Енциклика Фратели Тути 2020. Какво става, професоре, 104-ти епизод? Добре дошли на новия епизод на Какво става, професоре? Добър ден, Уолтер. Здравей, Мартин. Добре ли се справиш? Да. Беше малко трескаво и темата е отговорна за безсънните нощи. Добре, всичко се случва едновременно в света. Ще бъде ли по-различно вътре в църквата? Не, не мисля така. Мисля, че е време да поговорим за това, но първо нека се помолим. Нека се помолим. Небесният Татко наш, толкова много неща се случват едновременно в света и трябва да имаме единен глас, който да излезе и да нададе високия вик, за това се нуждаем от Твоята помощ. Помогни ни в тази дискусия, благослови зрителите и просветли умовете ни в името на Исус. Амин. Амин. Ние постоянно се опитваме да запазим личните проблеми в църквата. И така нататък. Не дискутирани, доколкото е възможно, без компромис. Но идва време, когато човек трябва да говори. Или в противен случай изглежда, че одобрява случващото се. И ще говорим за някои проблеми. И виждам, че ти избра много интересна тема. Оплакване на Тамуз. Няма да говорим буквално за това, което се е случило в онова време, когато това беше написано в старозаветните времена, когато жените оплакваха Тамуз, но това внушава, че не всичко е наред в Израилевия дом. И е време да разгледаме някои от тези теми. И също силно вярвам, нямам избор, освен да вярвам, защото има много ясно изявление в духа на пророчеството, че ще има разтърсване и че прякото свидетелство ще причини разтърсването. Да, защото Бог ще извърши разтърсването. Бог ще извърши разтърсването и свидетелството ще бъде част от Него, а свидетелството е духът на пророчеството. Така че изглежда, това играе много важна роля в всичко това. Затова нека само погледнем някои от нещата, за които искаме да говорим. Получихме много въпроси, аз получих много обаждания, а някои хора са невероятно разстроени. И трябва да се обясни, че тези неща трябва да се случат. И това не прави църквата като цяло отстъпила институция. Тази църква е зеницата на Господното око, която ще премине в царството. И ние сме заявили много пъти в миналото, че не вярваме в иерархичното отстъпничество. Вярваме, че има отстъпление във всяко отделно ниво. Но има също и вярност на всяко отделно ниво. И в рамките на тази дихотомия има триене един в друг, като камъните в реката. И накрая ще се стигне до разтърсване. И също тази църква
В тази църква, църквата на адвентистите от седмия ден, властта се намира в членовете. Само то може да промени посоката на мислене или доктрините на сесия, която се състои от делегати от цялата църква. Нямаме папска иерархия. Нямаме иерархия на сенаторите. Това е съвсем различна игра с топка. Хората биват объркани, защото са свикнали с общия начин, по който се правят нещата там, и да приемем, че ако някой лидер тук и там каже нещо, което е в противоречие с това, което стои в основата и стълбовете на адвентизма, че цялата църква сега е отстъпническа, не. Не и в тази църква. Тази църква е Божият остатък, който ще премине в царството. И също, ако има несполука с някои лидерски структури, тя се намира в църквата. Нека навлезем в някои от проблемите, за които говорим. Има няколко въпроса, които дойдоха. Няма да имаме типична сесия с въпроси и отговори, но ще използваме въпросите като основа на дискусията ни. И първият въпрос, който се появява, е с броя на страните, които сега премахват ограниченията. Не се ли връщаме към нормалното? С други думи, въпросът е, дали не скачаме отново за пистолета и да крещим вълк? И отговорът е, не смятаме, че е така. И също въпросът сега е, че отново имате религиозен аспект, за който ще говорим, и имате граждански аспект. Това няма да се върне към нормалното. Но както ти спомена в предишния епизод, те не могат да се отделят. И това е връщане към нормалното без никаква нормалност. Това е големият проблем. Нека разгледаме някои от тези неща. Ето, например, статия от 13 февруари. Бизнес Тех относно закона и структурите, обкръжаващи проблемите, за които говорим. Ограниченията са затваряне в Южна Африка ще продължат до края на годината, здравният министър. Правителството планира да запази няколко ограничения за блокиране, дори след като отмени националното състояние на бедствие, каза здравният министър Джо Фала. За какво говори той? Той каза, ние сме наясно, че това е въпрос, който не може да избягваме вечно. Трябва да определим условията, при които се застъпваме или подкрепяме задължителната вакцинация. Въпросът не слиза от масата. Формулирането му отнема малко повече време. Но това е много интересно изявление. Показва, че има нещо, което се готви. Да, те искат да кажат, махаме мандатите за ваксина, но те не са свалени от масата, защото трябва да поставим някои неща на място, да видим какво ще кажат по-нататък. Президентът Сирил Рамафоза обяви, че състоянието на бедствие в Южна Африка ще бъде отменено, след като бъдат приключени други мерки за регулиране и управление на реакцията на COVID-19. Какво ти говори това, Мартин? Има законодателство, което те са заети да прилагат, което няма да се нуждае от състояние на бедствие. Така че те пак могат да продължат както преди, защото ще има законодателство, което е заело мястото на бедствието. Сега сме готови да навлезем в нова фаза в нашето управление на пандемията. Намерението ми е да сложа край на националното бедствено състояние, веднага щом финализираме други мерки, съгласно Националния здравен закон и друго законодателство за ограничаване на пандемията. С други думи, ще прехвърлим нашите правомощия за извънредни ситуации към установени правомощия в рамките на действащото законодателство. Има ли промяна или няма промяна? Не, защото сега просто ще го имат в закон. Ще го запишат в закон. Значи го прехвърляте от един набор от правомощия към друг набор от правомощия, така че пак да упражнявате същата власт. И можете да кажете, вижте какво направихме, вдигнахме това, онова и другото, но пак ви имаме там, където искаме. Интересно е, че е демокрация, но никой не е гласувал за това. Да, тук няма демокрация. Така че имаме абсолютно същата ситуация в чужбина.
И ситуацията в Канада, разбира се, е световна новина в момента с шофьорите на камиони и всички тези проблеми, но намирам това за удивително, особено удивително. Така че нека да видим какво каза министър-председателят Трюдо по въпроса и какво е положението. Федералното правителство се позова на закона за извънредни ситуации, за да допълни провинциалния и териториалния капацитет за справяне с блокадата и окупациите. Законът за извънредните ситуации ще се използва за укрепване и подкрепа на правоприлагащите органи на всички нива в цялата страна. Става дума за запазване на безопасността на канадците, защита на работните места на хората и възстановяване на доверието в нашите институции. Така че нека бъде наясно, това е определящ момент в историята на Канада и историята на англоязичния Запад. Законът за извънредните ситуации е военен закон. Никога не е бил осъществяван в историята на тази страна. По правило, законът за извънредни ситуации е разрешен само при спешни и критични ситуации, които сериозно застрашават здравето или безопасността на живота на канадците. Това, което се случва сега, не отговаря на изискванията. Това, което се случва в Канада сега, не е извънредно положение. Ето как изглеждаше това този уикенд. Според военното положение, Трюдо вече има властта да принуди банките да запорират банковите им сметки и застрахователните компании да анулират застраховките им. Това означава, че те всъщност не могат да живеят повече в Канада, те са неличности, те са врагове на държавата и ще бъдат смазани. Поне един шофьор на камиони знае точно какво предстои. Виждал го е преди да дойде в Канада от Румъния на Николай Чаушеско. Защо само хората искаха да гласуват? Защо 100 души, 180 или 200 души да решават моя живот и на другите? Нека канадския народ да прави това. Това е нещо, когато някои хора решават живота ти. Като 300 души, те решават живота ти, когато сте 30 милиона. Нека ние да гласуваме. Днес вице-премиерът на Канада, между другото той е бивш американски журналист, може би не е изненадващо, обяви, че в бъдеще Джастин Трюдо ще регулира цялото групово финансиране и криптовалути съгласно закона за финансиране на тероризма. Наистина сега Джастин Трюдо отговаря за всичките ви финанси. Така че, Мартин, какъв е изводът, както каза този румънец или бивш румънец? Ето няколко души в правителството, колкото и да са те, независимо дали са 180, 200 или 300, няма значение. Те ще вземат решение за съвестта на цялата държава. И ще наложат това решение против волята на хората. Това ли се нарича демокрация? Не. Това се нарича тирания, нали? Нарича се тирания. Така че възниква въпросът как е възможно малък брой да решават за мнозинството и да налагат волята си. И дали това е в хармония с първоначалния план, който Бог е имал предвид? Определено не е в хармония с него. Добре, можем ли да приемам този аргумент, който се случва по целия свят, защото хората са невероятно разстроени? Те не искат да бъдат принуждавани от законодателството на шепа управители и лидери които да престъпват съвестта им. Те не го искат, те искат да могат да вземат свои собствени решения относно това, което смятат за морално правилно в техните обстоятелства. Само Канада ли е или това е световен феномен? Това е в цял свят. Това е в цял свят. Добре. Да преминем сега към други глобални истории.
Протестиращите срещу ваксините в Нова Зеландия, които демонстрираха опозиция срещу мандатите за ваксини, продължават да демонстрират пред парламента, както премиерът Джасинда Ардърн определи протестите като внесени. Демонстрантите продължават да заемат тревните площи пред парламента вече седми пореден ден, игнорирайки всички призиви на полицията да напуснат района. Демонстрантите също блокират улиците около парламента със своите камиони и микробуси, за да спрат движението в региона. Протестиращите многократно изразяваха своето противопоставяне срещу изискването на правителството за ваксина, като определени работници да бъдат ваксинирани срещу COVID, включително учители, лекари, полицията, както и военни служители. По време на брифинг за медиите, премиерът Ардърн каза, че тези протести няма да бъдат толерирани и че търпението на властите вече се изчерпва. Както казах по-рано, има много ясно виждане за протеста и начина, по който са провели протеста си, защото това премина отвъд споделянето на възглед за намеса и тормоз на хората около централния Уелингтън, които не могат да бъдат толерирани и се радваме да бъдат уведомени от полицията, че предприема стъпки за справяне с това, но в крайна сметка управлението на протестиращите и в полицията. Протестът започна миналата седмица, когато колона от камиони пътуваше към парламента от цялата страна, вдъхновен от протестите в Канада. Първоначално имаше няколко хиляди протестиращи, но този брой бързо се умножи, тъй като хиляди други се присъединиха към продължаващите демонстрации. Уикенд на протести сред някои от най-известните забележителности в Париж дошли в столицата от цяла Франция с коли, камиони и микробуси. Те се натъкнаха на тежко полицейско разгръщане. Близо 100 бяха арестувани и бяха наложени много стотици глоби. Следващата спирка – Лил. Около 300 превозни средства пристигнаха в конвой тук по пътя за Брюксел, но те няма да бъдат добре дошли там. Официални лица вече забраниха демонстрация, планирана в града в понеделник. Програмата е да отидем да видим всички европейски институции малко по малко, защото това се случва на европейско ниво. Можем да видим горе-долу едно и също нещо във всички страни. Така че има я тази воля да вървим напред. Не знаем докъде ще стигнем, но ще продължим напред и ще направим гласът ни да се чуе. Има забрана за влизане на конвои в Брюксел. Както казвате, това е напълно забранено. Полицията ще гарантира спазването на тази забрана. Ситуацията се развива от час на час. Магистралната полиция е мобилизирана и много внимателна към всичко, което се случва. Белгийският премиер Александър Де Кроу призова потенциалните участници да протестират в своята си страна. Но това е послание, което е малко вероятно да се хареса на протестиращите. Е, Мартин, очевидно хората са недоволни от мандатите. Хората са недоволни от принуждаването им да заемат позиции, които смятат за противоречащи на тяхната съвест. Но изглежда, че гласовете им няма да бъдат чути. Не, изглежда, че гласовете им ще бъдат заглушени. Медиите са развили определен разказ, и изглежда, че властите са доволни, че този разказ е този, който ще се чуе и приеме. Но хората вече не са толкова невежи, колкото в миналото, и могат да гледат и други медии и да получават информация. И дали официалният разказ е верен или не, може да бъде претеглено на везната, или да бъде намерено за вярно, или да се окаже, че липсва. Ето едно много интересно видео. То беше във Фейсбук. Няма да го показваме, защото е на немски. Но връзката е долу. И това, за което ставаше дума, е обсъждане на констатациите в американската армия, защото 96% от американските военни всъщност са ваксинирани и те са направили проучване на болестите, преобладаващи в цялата армия, плюс резервите между 2016 и 2020 и ги сравниха с 2021. Така че период от 4 години в сравнение с една година. И единствената разлика между тези години е вакцинацията. И това ще отиде в сенатските комисии и в момента се представя пред правителствата. И това е удивителна история и доста тъжна, защото болестите от 2021 насам в сравнение с предишните периоди са се увеличили с стотици проценти, дори хиляди проценти.
Така че те разглеждат проблеми като хипертония, като неврологични проблеми, разглеждат рак, разглеждат цялото общо множество заболявания и увеличението е в стотици и в хиляди проценти, което е безпрецедентно. Така че историята е, имаше ли защита или всъщност беше заплаха. Това се разследва на най-високо ниво и след това тези разследвания ще бъдат, когато бъдат направени, ще бъде много интересно, но хората въз основа на информация като тази със сигурност имат правото да решат дали искат да бъдат принудени към нещо или не. И това е целта на бунтовете. Това, което е поразително за мен е, че непрекъснато пише, че дори както Трюдо каза, това е за обществената безопасност. Да, и получавам редовни SMS-и за това, какво е моето задължение в това отношение, за да остана в безопасност. А какво, ако вярвам, че моето задължение е да остана в безопасност, е точно обратното? Не ми ли е позволено да направя този избор? Не. Ето статия, която гласи, че СЗО, Световната здравна организация, е световно правителство и че има захващане на властта, насрочено за 1 май 2022 с отпускане и че всъщност ви поставят в рамка. Фактът, че те внезапно се дистанцират от ограниченията, е просто игра и всъщност това е, което казахме във въведението ни. Последната седмица на януари 2022 СЗО проведе спешна среща и обсъждания в Женева за разширяване на правомощията си за захващане на всички държави членки в случай на пандемия и всяка друга форма на заплаха или бедствие. СЗО иска държавните членки да подпишат нов договор, който разширява договора от 2005-та, след като бъде подписан от министрите на здравеопазването. Конституцията на СЗО, съгласно член 9, има предимство пред конституцията на страната. Така че 189 държави са подписали договора от 2005-та за времето на природни бедствия или пандемия. Така че изглежда сякаш това не е просто местна промяна, а международна промяна. Кара ви да мислите, че в онази първа статия, която прочетохме за Южна Африка, това забавяне в премахването на забраната и чакането им да приложат други неща, може би работят заедно с други държави и може би дори със света и да постави всичко на мястото. Да, да. Сега четем в духа на пророчеството, че в същото време анархията се стреми да помете всички закони, не само божествените, но и човешките. Централизирането на богатството и властта, това е много важен момент. Централизирането на богатството и властта, огромните комбинации за обогатяване на малцината за сметка на мнозината. Виждали ли сме това през последните няколко години? Комбинациите на по-бедните класи за защита на техните интереси и претенции, духът на бунтове и кръвопролитие, разпространението по целия свят на същите учения, довели до Френската революция, всички са склонни да въвлекат целия свят в борба, подобна на тази, която разтърси Франция. Не деескалираме, ние се пренасочваме към още по-големи ескалации. Светът е над пропаст. И колкото по-рано го осъзнаем, толкова по-добре, така че тези, които искат да станат самодоволни, това е моментът да гледат. Тези, които искат да се съгласят, да послушат, това е моментът да гледат. И ние видяхме, както каза този шофьор на камион, как е възможно няколко души в правителството да принуждават цяла нация или изглежда целия свят да се подчини на техния диктат, укази и воля. И не остават там, затова ние непрекъснато казваме, че не можете да отделите това от религиозното, защото това се случва направо през борда. Така че, щом религиите започнат да улавят намеренията им и да следят добре диктата на правителствата, тогава вие потъпквате съвестта на хората.
Затова нека просто да се уверим какво казва Библията за това. Тя казва едно и също нещо в Матей и Марк. Така че има двама свидетели, свидетелстващи за това. Но Исус ги повика и рече: «Вие знаете, че управителите на народите господаруват над тях и големците им властват над тях. Но между вас не ще бъде така. Но който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител». Библията строго забранява същото отношение, което намирате в света днес, да се прилага сред Божия народ. Това е закон на Библията. В Марко четем: «Дохождат прочие майка му и братята му, и като стояха вън, пратиха до него да го повикат. Около него седеше едно множество и казват му: „Ето майка ти и братята ти вън, търсят те“. И в отговор им каза: „Коя е майка ми и кои са братята ми?“ И като изгледа седящите около него, каза: „Ето майка ми и братята ми, защото който върши Божията воля, той ми е брат и сестра и майка“. Така че ето опит да му кажат, че има авторитет, който той трябва да слуша. По-добре отиди и виж какво искат. Той не е груб тук, но изтъква много важна теологична точка, че тези, които вършат Божията воля, те са, които принадлежат на Неговото царство. И това би включвало Неговата майка и Неговите полубратя в този конкретен случай. Това е, което трябва да разберем в Библията. Не трябва да има господаруване над господното наследство. Това е важно, как да взимаме решения, когато става въпрос за въпроси на съвестта, когато става въпрос за нашите собствени духовни отношения с Бог и нашето чувство за послушание, което трябва да отдадем на най-висшия авторитет във Вселената. Четем в писмо 88 от 1896. Бог е управител на своя народ и Той ще научи тези, които му отдават ума си, как да използват мозъците си. Тъй като използват своите изпълнителни способности, те ще растат в ефективността си. Господното наследство се състои от големи и малки съдове, но всеки има своя индивидуална работа. На умът на един човек или на умовете на двама или трима мъже не трябва да се разчита с увереност, че ще бъде безопасно за всички да ги следват. Нека всички гледат на Бог, да се доверяват на Него и да вярват напълно в Неговата сила. Впрегнете се с Христос, а не с човеци, защото хората нямат сила да ви предпазят от падане. Така че не трябва да предаваме съвестта си на властта на група мъже, които се опитват да ни диктуват съвест. Това е против Божията воля. А Божията воля казва, че те да не владеят над вас. Това не е Божия ред. И имате дадено от Бога право да решавате за себе си кое е правилно по отношение на вашето лично поведение, подчинено на Божия закон. Тези, които спазват Божия закон, са мой брат и моя сестра. И така нататък. Така че не си без закон или без правило, но трябва да използваш собствения си ум, за да видиш дали си в хармония с това или с другото. Да, така че когато всички тези неща започнат да се случват и има противоречие с това, което Бог казва, че трябва да бъде вашата съвест, тогава не можете да се съобразите с Него, дори ако това е закон на страната или законът на иерархията на църквата. Така че нека да разгледаме въпроса от принципа на здравната реформа, защото това е, както видяхме, и здравен проблем. Принципът на здравната реформа е провъзгласяван от нас като народ в продължение на 30 години и въпреки това сред нас има служители на Евангелието и членове на църквата, които не уважават светлината, която Бог е дал за здравната реформа. Винаги е изненадващо за мен, че тези, които често нямат уважение, са тези, които се държат толкова диктаторски.
Те ядат каквото си искат и работят както си искат. Бог призовава да се даде право свидетелство на онези, които твърдят, че вярват, че живеем в последните дни от земната история. Нека просто прочетем маркираната част. Ето мъже, които стоят начело на нашите различни институции с образователни интереси и конференции в различни населени места и в различни държави. Всички те трябва да стоят като представителни мъже, да имат глас при формирането и създаването на плановете, които трябва да бъдат изпълнени. Те трябва да бъдат повече от един или двама, трима мъже, за да се грижат за цялото огромно поле. Работата е твърде голяма и няма човешки ум, който може да планира работата, която трябва да бъде извършена. Много често, когато казвате представителни мъже, това означава, че не отстоявате само собствените си идеи. Вие заставате за по-голяма група. Да кажем, например, че една църква решава, че вярва в 6 дни, буквални дни, на сътворението и изпраща делегация, която да представи тази гледна точка. Може ли този делегат да представи собственото си мнение и да каже «Не, аз не вярвам в това и това е смешно в дните, в които живеем». Не. Не, значи не е представител. Това е толкова важно, защото, както каза, ти си пълномощник. Така че ти си там вместо всички тези хора, които представляваш. И ако представлявате група, понякога трябва да оставите мнението си на страна, за да бъде в хармония с тези, които представлявате. Например, посланик на държава. Този индивид непременно абсолютно в хармония ли е с всичко, което прави неговото правителство? Не е непременно. Може да не одобрява това, онова или друго, но той е там, за да представлява правителството, така че той не е там, за да представлява собствените си възгледи. И не трябва да има господство или превъзходство. Не трябва да имаме папство или принуда. Тогава, тъй като Божиите деца са едно в Христос, как Исус гледа на кастовите различия в обществото, на разделението на човека от неговите ближни? Поради цвят, раса, положение, богатство, раждане или постижения. Тайната на единството се намира в равенството на вярващите в Христос. Причината за всички разногласия и различия се намират в отделянето от Христос. Христос е центърът, към който всички трябва да бъдат привлечени, защото колкото по-близо се приближаваме до центъра, толкова по-близо ще се сближаваме в чувства, симпатия, любов, растейки в характера и образа на Исус. При Бог няма уважение към личности. Това е доста ясно. Така че, Мартин, имаме ли разделение в църквата в момента? Да, има голямо разделение. Имаме ли разделение в света на политиката? Да. Дали защото някои хора смятат, че са по-равни от други? Да, и аз също мисля, че проблемът е, че някои светски и други лидери се държат властващо над останалите. Така че тук имаме сериозен проблем и от религиозна гледна точка библейската директива е невероятно ясна. Измислени са много планове, които Бог не е определил. Коренът, от който са изникнали тези растения, е умът на ограничения човек. Божиите стражи са слепи. Те трябваше да бъдат напълно будни, за да видят, че нечий ум, преценката на един човек, се превръща в сила, която Бог не може и няма да одобри. Да инвестираш в един човек или няколко мъже толкова много власт и отговорност не е в съответствие с Божия начин на работа. Така че, когато създавате структури, които стават определящи за тялото, вие нарушавате Божиите директиви. Това е вярно. След като имате комисия или нещо, което взема решения, противоположни на решенията на тялото, и след това ги прилагате, това не е в съответствие с начина, по който нашия Бог работи. Просто трябва да сме сигурни за тези неща, защото сме в много проблемни времена и ни казва, че ще има разтърсване.
Всеки човек, бил служител или мирянин, който се стреми да принуди или контролира разума на всеки друг човек, става агент на Сатана, за да върши работата му в очите на небесната вселена. Той носи белега на Каин. Белегът на Каин е много интересен белег. По същество това е същата дума, която използвате за знака, който трябва да бъде символ на Божия народ. Да, печатът. Печатът, който се оказва в съботата, нали? Така че белегът на Каин е белег на власт. Това е знакът на Ану. И знакът на Ану намираме в папските дворове, където папските съдилища претендират за властта на Каин над децата на непокорството. И това се случва в света. Ние не искаме белега на Каин. Ние не можем да толерираме белега на Каин. И тя е много-много права тук, като казва, че ако принуждавате или контролирате разума на друг човек, вие сте агент на Сатана. Много опасно. Принуждаващата сила се намира само при управлението на Сатана. Господните принципи не са от такъв ред. Той не би работил по този начин. Той не би дал ни най-малко насърчение, на което и да е човешко същество да се издига като Бог над друго човешко същество, като се чувства свободно да му причинява физическо или психическо страдание. Този принцип е изцяло творение на Сатана. Това са много трудни думи, но може би е време те да бъдат оповестени публично. Защото виждаме това все повече и повече, не само по отношение на политическата арена, но и в рамките на религиозната. Да, и тъжната част е, че това физическо или психическо страдание, което виждаме сега, преобладава. Имал ли си имейли и обаждания относно физическо и психическо страдание в резултат на принудителни тактики? Много. Много. Ето още един въпрос. Така че, повече или по-малко, да приключим по отношение на това, което можем да очакваме. Не изглежда, че тези малци на навърха искат да отстъпят от твърденията си, че имат правомощия за принуда над голям брой хора, нали? Не, изобщо не. Така че това, което правят, не е в хармония с Божията воля, а в хармония с волята на Сатана. Това прочетохме, нали? Да, и на този етап става все по-зло. И с увеличаването на съпротивата в края ще имате анархия. И когато дойде анархията, което всъщност е това, което някои от тези елити искат, тогава ще имате повече сила и в края ще имате тирания. Всъщност ще влезете в това, което се случи сега в Канада. Ще влезете във военно положение и тогава ще имате тирания. Мартин, имаме и някои други въпроси. Защото ако нещо не е съвсем правилно на определени нива, има ли един конкретен аспект или има нещо, което прониква в истината и тялото? То от по-зловещо естество ли е? Да, то винаги работи в мрак, така че не го виждате веднага. Прокрадва се върху теб. И след като го видите, сте малко поразени от това, как вече е проникнало. Получихме много обащания и много въпроси относно следващия въпрос, който ще обсъдим. Нека изясним от самото начало, че не сме тук, за да атакуваме църквата като тяло. Но има определени проблеми, които трябва да бъдат разгледани понякога. И както прочетохме, къде са стражите? Те трябва да имат балансиран поглед върху това, което се случва и трябва да знаят кога да тръбят. Така че имаше много въпроси относно текущия 3-месечен урок по книгата Евреи. И хората се питат дали изследването, всъщност и сянка, което аз направих преди няколко месеца, е умишлено в противоречие с това 3-месечие, с този урок. Мисля, че мога да заявя съвсем категорично, че това не е така. Нямах и представа за какво ще бъде следващият урок през следващото 3-месечие. Нямах представа, че ще бъде по книгата Евреи. Но почувствах ужасна спешност да направя проучване върху книгата Евреи. И това беше огромна непреодолима спешност. Аз се събуждах през нощта и отивах и сядах
и разглеждах този проблем и нямах представа защо се случва. Нямаше план или някакво предположение от моя страна. Нямах представа какво предстоеше, но бях принуден да го направя. И така седнах и подготвих едно изследване върху книгата Евреи, което нарекохме същност и сянка. И това е стих по стих изложение на книгата Евреи от адвентна гледна точка. И тогава излезе новият урок и много-много видеоклипове се появиха за автора му и всички тези неща. Не искаме да влизаме в сериозен дебат по тези въпроси, но хората задават сериозни въпроси. И си спомням, че докато правих това проучване, си спомням песен, която жена ми е написала. И аз си казах, че мисля, че ще работи добре, защото се вписва в темата. Не можеш ли да напишеш малко интро музика за тази програма? И може би дори можеш да изпееш цялата песен. Тя го беше правила преди, но не беше доволна от това изпълнение и искаше да го повтори. И както знаеш, не можеш да налагаш такова нещо, отнема време. И имах тази спешност. Така че създадох много сътресения. И накрая това беше направено и излезе. И какви са проблемите в това? Хората се обаждаха. Разговаряха ли с теб по въпроса? Да. Изпратиха ми видеоклипове, както каза, и задаваха въпроси по темата. И, добре, важно е, мисля, че едно от основните неща, върху които трябва да се насочим е, че не искаме да осъждаме човек. Не, не искаме да навлизаме в лов на вещици. Не, но това просто ви показва отново, че трябва да бъдем много внимателни, много бдителни, когато изучаваме Словото Божие и всяка друга публикация. Така че, когато получих всички тези въпроси и някои хора бяха много разстроени от това, и някои от тях искаха да станат много осъдителни, казах си, че е по-добре да погледна това. И така изтеглих всички уроци и проучих какво пише. И като цяло, уроците са много добри, но има няколко проблема, които са малко притеснителни. И не искам да кажа, че човекът, който го е написал, непременно е това, което някои от медиите казват, че е. Но нека просто разгледаме няколко насоки и тогава можем да обсъдим какъв е по-широкият проблем, отколкото само този. В увода се казва, както отбелязахме миналата седмица, ранните християни от Новия Завет четат Евреи като писмо от апостол Павел. Строго погледнато обаче, авторът на книгата на Евреите изглежда анонимен. Спекулациите са довели до най-малко 13 възможни кандидати за автори, като Лука, Варнава, Юда, Стефан, Прескила, Акила, Аполос и дори Мария, майката на Исус. В същото време ще бъдем небрежни, ако пропуснем да признаем, че Елън Уайт свидетелства за авторството на Павел на книгата Евреи. Не само Елън Уайт, реформаторите поставят версията на Кинг Джеймс Библията, посланието на Павел до евреите. Всичките вярваха в това, но тази дискусия е широко разпространена. Той признава, че ще се придържа към казаното от Елън Уайт за целите на изследването, но е хвърлил съмнение. След това има изявление в урок 2, което ми се стори доста интересно. Свещениците са поставени от името на хората, за да ги представляват и да посредничат в отношенията им с Бога и нещата, отнасящи се до Него. Свещеникът е посредник. Това важи за всяка свещеническа система, независимо дали е еврейска, гръцка, римска или друга. Свещеникът ни позволява да се свържем с Бога и всичко, което този служител прави, има за цел да улесни връзката между нас и Бога. Свещеникът принася жертви от името на хората. Хората не могат лично да пренасят тези жертви на Бога,
Свещеникът знае как можем да принесем приемлива жертва, така че нашите дарове да бъдат прияти от Бога, т.е. да осигурят очистване и опрощение. Освен това, свещениците проповядват Божия закон на хората. Те са специалисти по Божиите заповеди и са натоварени да ги разясняват и прилагат. И последно, свещениците носят и отговорността да благославят в името на Яхве. Чрез тях Бог предава своята добра воля и благоволение на хората. Това е вярно, Мартин, за езическия свят. Когато става дума за еврейската икономика, свещеникът беше тип. Той винаги беше тип на великия посредник, който е Исус Христос. Това е много католическа концепция, че свещеникът е този, без който не можеш да оцелееш. Така че намерих това твърдение за доста притеснително. Но за останалото бих го оставил. Ето една интересна статия, която току-що се появи на 14 февруари 2022. Така че това е съвсем скорошно, където се посочва, че католически свещеник неправилно е извършил хиляди кръщения, като е променил дума, което ги прави невалидни. Те не осъзнават, че тяхното детско кръщение е невалидно поначало, но нека го оставим така. И се говори за този конкретен свещеник, и той трябваше да се оттегли от църквата си, католическата си църква, след като беше определено, че използвал думите «Ние те кръщаваме в името на Отец си, на и Святия Дух», вместо правилната фраза «Аз те кръщавам в името на Отец си, на и Святия Дух». Така е според епископа на епархията. Какъв беше проблема? Проблемът с използването на «Ние» е, че не общността е тази, която кръщава човека, а Христос и само Той ръководи всички таинства. Така че Христос Исус е, който кръщава. Това е интересно. Така че кръщението е изискване за спасение според епархията. Така че с други думи, това е таинство. Чрез действието вие получавате спасение. Така че сега, ако е невалидно, вие вече не сте спасени. Не сте спасени. Интересното е, че свещеникът трябва да каже «Аз те кръщавам». Но не той кръщава, а Христос кръщава. Вие трябва да разберете католическата теология. В католическата теология, когато свещеник е ръкоположен, той е ръкоположен за алта Христос, друг Христос. Така той става Христос. Затова вярват, че в месата създават Бог, което е нещо повече от създаването на света, както те заявяват в своите писания. Така те буквално се превръщат в посредник. Това е езичество от най-висока степен. И урока е съвсем правилен, като осъждат това като езичество. Но като хвърля евреите там, той губи типологията. И е много опасно, ако погледнете духа на пророчеството, тя много ясно показва, че свещеникът винаги е бил тип. Винаги е бил тип. Един човек ми се обади и беше изключително ядосан за първите няколко изречения в урока и ние го разгледахме, за да видим за какво става дума. И там се казва. Той я видя за първи път в църквата. Изпълняваше някаква задача и беше погълнат от мисли, когато гледката го стресна. Картината беше почти 2 метра висока и 3 метра широка, но изобразеното на нея момиче упражняваше странна пленителна сила над младежа. Защо не можеше да откъсне очи от нея? Какво беше това? След известно размишление осъзна, че всичко се дължеше на очите й. Картината изобразяваше само нейното лице и тя напрегнато се взираше в нещо. Но какво беше то и защо бе толкова погълната от него? Доста време тази картина не можеше да излезе от главата му. Няколко години по-късно художникът Арнолд Хименес му разкри някои от тайните на творбата. Картината беше нарисувана така, че да привлече вниманието на наблюдателя към очите на момичето. Но истинската тайна беше в нейните зеници. Щом се вгледате внимателно, разбирате, че отразяват това, което тя гледа. Очите й бяха насочени към Исус на кръста. Това е обобщена история за някого. И
може да се появи идеята, че е използван метод, който Павел също използва, когато казва, че има човек, който е бил взет в видение, той всъщност говореше за себе си. Така че човек се чуди дали това е препратка към него, че може би е гледал тази картина и след това срещнал този художник. Много е интересно дали това е така или не. Сега е чисто предположение, но когато погледнете този художник Арнолд Джеминис, ще видите, че той е художник, който има много, много картини и има много изложби. И той говори за постмодернизъм и всякакви интересни неща. И в колекцията тази картина, за която той говори, е картина на Мария. Така че това е мариология. И е много странно, че той не споменава това, а просто го нарича момиче, когато всъщност е Мария, която е представена тук. Мариологията е нещо, което няма място при адвентистите от седмия ден. Защото говорим за първосвещеника. Също така образът е разпятието. И когато се занимаваме с изучаването на книгата Евреи, имаме работа с живия първосвещеник. Така че това е много странно въведение в историята. Друго много интересно нещо е начинът, по който той използва преводите на Библията. Изобщо няма да преминаваме през урока, тъй като казах, че урокът като цяло е написан много добре. И можем да видим, че те обичат да цитират Септуагинтата. И някои от идеите около това. Също така друг важен момент е, че в цялото изследване той използва всеки един превод, одобрен от Римокатолическата църква. Но нито веднъж не използва версията на Кинг Джеймс. Това е много странно. Защото ако ще правите изследване върху книгата Евреи и искате да подкрепите адвентния възглед на книгата Евреи, трябва да използвате Кинг Джеймс версията или поне Received текст, който е подобен. Иначе не можете да докажете позицията на адвентистите. В някои случаи, като дали Исус е влязъл в светая или в светая светих, не можете да го докажете от съвременните преводи. И това изглежда е стратегия. Нека използваме новите преводи и тогава какво ще правите с отличителните доктрини? Пропускате ги, Мартин. Пропускате ги. Що се отнася до мен, когато се занимавате с адвентно изследване и се занимавате с изследване, което е световно изследване върху книгата Евреи и е за адвентистите от седмия ден, можете ли да пропуснете отличителните доктрини? Не. Това според мен е грях на пропуска. И греха на пропускането може да бъде също толкова голям, колкото и греха на извършването. Така че това е много проблематично за мен. Знам, че въпросът с преводите на Библията винаги е много чувствителен въпрос, но когато цитирате само тези съвременни версии и не можете да подкрепите адвентната доктрина, тогава това става проблематично. Така че, що се отнася до урока като цяло, той е добре написан. В него има добри, много добри точки, но можеше да бъде написан от всеки евангелист. Не е задължително да е адвентист, когато го изучаваш. Една от най-важните доктрини на църквата на адвентистите от седмия ден е изследователния съд и светилището, веста за светилището, службата на Христос, дали влезе в светая или влезе в светая светих. И този проблем с преводите на Библията е такъв, който постоянно създава проблеми в нашите редици. И има иерархична позиция. И след това има генерална позиция, обща позиция. И никога няма да се срещнат двете. Това, което казахме в първия модел е, има ли иерархичната позиция право да налага възгледа си противно на съвестта върху останалата част от тялото? Не, защото това е против това, което Бог иска.
Това е против това, което Бог иска. Така че ако видя подобно изследване, то създава безпокойство, защото пропуска отличителните доктрини. Проучването, което аз направих на евреи, е направено с версията на King James, стих по стих. И отличителните доктрини могат да се видят ясно. Не казвам, че това изследване е перфектно в някакъв смисъл. Със сигурност може да бъде разширено 100 пъти. И много-много неща могат да се добавят. Но поне това е адвентно изследване. И хората ще могат да видят това, в което ние като тяло твърдим, че вярваме. Докато сме по тази тема, знам, че сме я споменавали толкова много пъти, но това е много-много сериозен проблем и лежи в основата на един от най-големите проблеми, които имаме в църквата. И това е, винаги се връща, защото за мен това е коренът, истинското Божие Слово. От кой кладенец пиеш? Това е. И защо те непрекъснато цитират септуагинтата? Говорихме за това в последния ни епизод, която е толкова безсмислена и противоречива не само със себе си, но и с духа на пророчеството. И тук отново въпросът е едно от отличителните адвентни вярвания на пионерите. Ако духът на пророчеството е част от нашата деноминация и някой върви против него, тогава те нямат право да налагат своето мнение или своя закон върху онези, които искат да живеят в хармония с духа на пророчеството. И ако онези, които вярват в духа на пророчеството, се съобразяват с техните повели и тяхната принуда, тогава те ще вървят срещу съвестта си и ще се грешат срещу съвестта си и срещу Бога. Няма някои части, които мога да реша, че ще се придържам към тях и това е на което ще вярвам, но другите просто искам да пренебрегна, защото не се вписват в моята лична система. Така че изглежда като мнение, но това наистина е в основата на проблема. Така че нека просто да преминем през няколко цитата, за да сме сигурни. Когато става дума за преводи на Библията, четем във Великата борба. Валденците са първите от всички народи в Европа, получили превод на свещеното писание. Стотици години преди реформацията те са притежавали Библията в ръкопис, народния си език. Те имаха истината неподправена и това ги правеше специален обект на омраза и преследване. Те обявиха църквата в Рим за отстъпника Вавилон на Апокалипсиса и с опасност за живота си се изправиха, за да се противопоставят на неговата поквара. Мартин, те имаха истината неподправена. Те имаха оригиналната Вулгата. Не Вулгатата на католическата църква, а оригиналните преводи на латински. И те имаха received текст, получения текст за основа. И според духа на пророчеството, те имаха истината неподправена. Четем още едно изявление във Великата борба, църквата в пустинята, а не гордата иерархия, възкачена в голямата столица на света, беше истинската църква на Христос, пазителка на съкровищата на истината, които Бог е поверил на своя народ, за да бъдат дадени на света. Мартин, кои са тези съкровища на истината? Оригиналните ръкописи, Божието Слово, нали? Всъщност е толкова логично, че не мога да повярвам, че искате да спорите по този въпрос. Но го правим. Това е сериозен проблем. Имаше обвинения, че изследването на урока може да е резултат от инфилтриране, езуитско инфилтриране. Нека не отиваме там. Нека просто работим на базата на фактите. И нека не етикираме хората с конкретен етикет, но поне да можем да кажем дали това, което казвате в хармония с това, което ние като народ вярваме и сме получили като специален дар, да или не. Наистина се сблъскваме с проблем, защото когато някой друг като Фаучи или някой друг учи в езуитска институция, ние казваме, че има езуитско обучение. Така че това ви поставя в малък проблем, ако решите да отидете да учите там, ако сте в църква. Да,
би било много проблематично да отидеш да учиш там, освен ако целта ти не е била да евангелизираш. Но не би стигнал така далеч, както иезуитска институция. Вероятността вие да бъдете евангелизирани е много по-голяма, отколкото да постигнете вие нещо, което те биха могли да направят. Така че това е сериозен проблем и лежи в основата на много от нашите проблеми и конфликти в църквата. Абсолютно ясно е, че духът на пророчеството ни казва, че валденците са били пазителите и че са имали истината неподправена. Нека прочетем изявление от ранни писания. Тогава видях, че Бог знае, че Сатана ще се опита по всякакъв начин да унищожи човека. Затова Той е направил Словото му да бъде написано и е изложил целта си по отношение на човешката раса толкова ясно, че най-слабите не трябва да грешат. Видях, че Бог особено е пазил Библията, но когато копията й бяха малко, учените хора в някои случаи променяха думите, мислейки, че го правят по-ясно, докато в действителност те мистифицираха това, което беше ясно, като го караха да лежи на техните установени възгледи, които бяха управлявани от традицията. Това, за което тя говори, е, че хората, които приемат Божието Слово, го фалшифицират според възгледите си, и то често езически възгледи. И ние говорим за хора като Орегон, например, и по-късно тези, които следват Орегон, като Евсевий, и тези, които следват Евсевий, като Ероним. И те четат тези фалшифицирани ръкописи. И тогава тя предупреждава, че ще видите, и това е през 1906-та, ще видите, че ще има такива, които ще се уморят да слушат, да се повтарят нещата, които трябва да правят, но не желаят да правят, и те ще променят текста на Библията. Ние знаем какво казва Господ в Откровение за тези, които правят това. Вечният завет е вечен завет. Така че знаем, че ще има промяна. Знаем, че те са променили Словото. Че Господ специално е пазил Словото си. Така че трябва да има две категории. Трябва да има охранявана категория, трябва да има фалшива. Да, кои бяха пазителите? Истинската църква на Бога. Божият народ. Валденците. Валденците имаха истината неподправена. Кой имаше фалшивите? Папството. Папството, това е ясно. Да, така че ако го направите, така можете да кажете, добре, какво одобрява папството? Тогава трябва да попадне в тази линия. Добре, тогава нека да направим една крачка по-нататък. Отново от Великата борба. Нашата църква не подкрепя ли поне публично Великата борба? Да. Добре. Докато Лутер отваряше затворената Библия за народа на Германия, Тиндейл беше подтикнат от Божия дух да направи същото за Англия. Библията на Уиклиф е преведена от латинския текст. Това е латинската вулгата на католическата църква. Да не се бърка с латинската вулгата на валденците, която е основана на Ресив текст. Библията на Уиклиф е преведена от латинския текст, който съдържа много грешки. Никога не е била отпечатана, а цената на ръкописните копия беше толкова голяма, че малцина, освен богати мъже и благородници, можеха да я закупят. И освен това, тъй като е строго забранено от църквата, тя имаше сравнително тясно разпространение. През 1516, една година преди появата на тезисите на Лутер, Еразъм публикува своята гръцка и латинска версия на Новия Завет. Сега за първи път Божието Слово беше отпечатано на оригиналния език. В тази работа много от грешките на предишните версии бяха коригирани и смисълът беше по-ясно представен. Тиндейл трябваше да завърши работата на Уиклиф, като даде Библията на своите сънародници. Така че Божието Слово беше в този ръкопис от Еразъм и това беше полученият текст, received текст. И както Мартин Лутер, така и Тиндейл използва тези ръкописи. Това е, което Бог даде на реформаторите. Изобщо не е сложно.
Така че години наред полученият текст, ресив текст, беше основата на протестантизма. Женевската Библия се базираше на получения текст. Тя използваше валденски ръкописи. И гръцките ръкописи, които са дошли по-късно, и тогава Тиндейл е използвал получения текст, ресив текст. Мартин Лутер е използвал получения текст. Те промениха езика и се роди Кинг Джеймс Библията. Сега не е важно дали Кинг Джеймс е бил добър човек, дали е бил лош човек. Въпросът е кой е превел тази Библия. Именно реформаторите са тези, които отстояват принципите, които са преминали през смут и мъченичество, кръвопролитие и война. Те бяха тези, които я преведоха и бяха много, много внимателни при превода, използвайки ръкописа, който стана достъпен, включително валденските ръкописи. И също така е важно да се каже тук, че въпреки, че крал Джеймс не е непогрешим, че в ръкописа няма грешки. Той идва от получения текст и ето къде е основата му. Там е основата, така че дали има грешна дума тук или грешна дума там е без значение. Въпросът е, че доктрините идват от получения текст. Това беше протестантската Библия. Така че откъде се вземат тези модерни версии? Когато Библията на свидетелите на Джарвис се появи за първи път, имаше огромен протест заради всички промени, които бяха направени. Хората бяха ужасени от големите промени, но това беше новият световен превод. Но по-новите преводи, като новия международен превод и други, правят още по-големи разлики и промени, повече промени, на никого не му мигва окото. Така че, нека просто разгледаме това. Гръцкият текст, който се използва като основа на нашия нов световен превод, това казва четирите думи, е широко приетият текст на Уесткот и Хорд поради признатото му превъзходство. Но сме взели предвид и други текстове, включително този изготвен от Ди Еберхард Нестле и този съставен от испанския езуит учен Хосе Мария Бовер и този на друг езуитски учен А. Мерк. Мартин, това нервира ли те? Ще бягам вече. Ще бягаш вече, нали? Така че всички тези учени и текстът на Уесткот и Хорд, който се основаваше на Синайския кодекс и Ватиканския кодекс, който те наричаха океан от чистота, който имаше толкова много грешки, че дори папата имаше няколко хиляди поправки в него. Така че тези жалки ръкописи, които нямат началото на битие или откровение или нещо в тях, и имат такива нелепи добавки, като Евангелието от Варнава и така нататък, са основата на тези нови преводи. И това е от католическия канон. Така че всяка Библия, която е в канона, е одобрена от Римокатолическата църква. И всяка Библия, която се основава само на получения текст, се осъжда от Римокатолическата църква. Защо някой протестант или защо адвентистите не биха искали дори да обмислят използването само на тези преводи, когато ни е казано ясно, че валдензите имат истината неподправена? Единствената причина, която се сещаме, е да не ме гледат като глупак в очите на света. Добре, така че това е свързано с висшата критика. Цитат, къде сме се различавали от четенето на текста на Уесткот и Хорд, нашите бележки под линия показват основата на нашия предпочитан прочит. Ние даваме известна определеност на произхода на визуализациите на нашия текст, като показваме бележките си под линия най-древните ръкописи и версии, на които се позоваваме за подкрепа. Това се разбира се Ватиканския и Синайския кодекс. Основата за съвременния превод на Библията е текстът на Нестле Аланд, който се основава на същата шепа ръкописи, описани по-горе.
Всъщност Нестле дава да се разбере, като изрично заявява, че Ватиканският ръкопис трябва да бъде предпочитан пред всички други ръкописи. Не гордата иерархия на Рим, а валдензите, освен това техният текст по тяхно собствено признание се основава на екуменически съображения и е динамичен, постоянно променящ се текст, както диктува екуменическият климат. През 1968 UBS, Обединените библейски общества и Ватикана постигнаха споразумение, че само този текст може да се използва като основа за нови преводи в църквите и в библейските изследвания. И има цитат. Така че всяка Библия, която се основава на тези ръкописи, получава одобрението на Рим. Така че защо в нашето съботно училище цитират само Библии, които имат одобрението на Рим, а не тези, които според духа на пророчеството имат истината неподправена? И особено, когато се занимавате с книгата Евреи. Особено, защото не можете да докажете адвентните доктрини. Това ни води до следващата точка. Защо ви забраниха в Германия? Имаше такъв въпрос. Чувал съм доста пъти този въпрос. Ти си го докосвал малко. Дадох малко свидетелство за това, но докато сме на този въпрос, нека го разгледаме. Този въпрос, Мартин, за това откъде идват валдензите, този въпрос за това откъде идват истинските пазители на Божието Слово, е много важен въпрос. Много от нашите учени вървят по пътя на висшата критика и отказват да приемат, че библиите, създадени от реформаторите, все още са най-надежните. Те са попаднали в капана на тези най-старите и надеждни, изкопани от буклука. Те са тези, на които трябва да се разчита. Това е битка, която е изминала дълъг път. През 30-те години на миналия век Уилкинсън съм вече написа нашата авторизирана версия потвърдена. И той получи толкова много критики от теолозите и Библейски изследователски институт по този въпрос в рамките на Генералната конференция, че това създаде големи сътресения. И те го взеха под прицел и написаха документи срещу него и го критикуваха и маргинализираха. И тогава той написа книга, от която има само фотокопия, но въпреки това това е пълният ръкопис. Той се нарича «Отговори на възражения срещу нашата разрешена Библия». Това е красив ръкопис, както виждате, много е задълбочен. И ако прочетете някои от уводите на тази книга, тогава можете да видите тук в предговора през 30-те години на миналия век, Б.Г. Уилкинсън публикува нашата авторизирана Библия потвърдена. Някои от колегите му от колежа направиха възражения на книгата му и го критикуваха публично. Тъй като Уилкинсън, който беше професор в един от нашите колежи, под въпрос бе поставен поста му, беше задължително той да отговори. Така че, Мартин, ако бъдеш атакуван публично за това, което казваш, понякога става задължително да отговориш. Тази книга е неговият отговор на тяхната рецензия и критика. Това буквално ги унищожава при всеки аргумент. Проучих това и е невероятно колко често критиците му се позовават на маргинализирането на новите преводи. King James също има маргинални прочити, но много малко и само посочват това в текста по друг начин. Но маргиналните прочити на съвременните библии ще ви дадат алтернативни четения и ще създадат толкова много объркване, че вече не знаете кое е Божието Слово. И тези критици биха разчитали на маргиналните прочити, за да критикуват Уилкинсън. Но прочетох това и той ги постави на колене. Няма начин, по който техните аргументи да задържат вода във връзка с този много изчерпателен документ и всеки, който иска да го изучава, трябва да получи отговорите на възраженията и да го прочете. И той също беше помолен да не публикува тази книга. Да. Той беше помолен, защото отговорът му беше толкова опустошителен за по-голямата част от учените.
че би предизвикал твърде много разногласия. И тъй като беше добър, нежен човек, той отмени публикуването. Но учениците му я публикуваха в крайна сметка, защото трябваше да излезе. И Бог иска тази информация да излезе. Имам един въпрос. Имаме институти в нашата църква, които трябва да бъдат изследователи на Библията, като BRI, Института за библейски изследвания. И този орган има важна роля. Той трябва да прави библейски изследвания. Проблемът е, когато едно тяло като това се постави като съвест за останалата част от деноминацията. Тогава имате голям проблем, защото това Бог не дава. Тогава почти можете да започнете инквизиция. Тогава имате инквизиция. Сега, след като църквата или някой друг ви принуди да подчините преценката на някое тяло в църквата, тогава те нарушават това, което Бог изрично е забранил. Така че тук има сериозен проблем. Ето моят проблем. BRI многократно публикува статии, в които отричат това, което Духът на пророчеството казва за валдензите. Те отричат, че валдензите отиват толкова далеч, колкото казва Духът на пророчеството във времето. Въпреки, че други научни изследвания абсолютно подкрепят Духът на пророчеството, защо има тази атака срещу Духа на пророчеството? Защо Библейският изследователски институт, нашият институт, трябва да бъде направен съдия на съвестта за цялата деноминация, без да има тази власт? Защо казват, че Духът на пророчеството, че Елън Уайт е била повлияна, например, от полетата на версията на крал Джеймс на бележките под линия, за да стигне до заключението, че Земята е на около 6000 години? Защо не искат това? Защото иначе ще изглеждат като глупаци в очите на света. И защо предпочитат постоянно да цитират септуагинтата, която простира тези години отвъд 6000 години? По същата причина. По същата. Ние сме деноминация. Вярваме ли в Духа на пророчеството или не? Да, защото Библията казва в Откровение 12:17, че църквата на последните дни, църквата на остатъка, ще има Духа на пророчеството. Правилно. Когато следователно намекват, че Духът на пророчеството не е надежден там, защото тя е била повлияна от полетата, не правят ли безполезен Духа на пророчеството? Да. Когато те казват публично своите писания, че тя е имала същото вдъхновение, но не същият авторитет, не отричат ли истинността и авторитета на Духа на пророчеството? Правилно. И те всъщност удрят Бог в лицето, като му казват: «О, значи си вдъхновил този човек по този начин, но този няма авторитет, така че всъщност си го вдъхновил, но няма смисъл». Това прави Бог глупак, защото той вдъхновява някои хора без власт и вдъхновява други хора с власт. Това, което те допълнително твърдят, е, че тя е използвала Библията омилетично и можете да я използвате за омилетика, но не можете да я използвате за екзегеза, или поне предполага, че екзегезата не е начинът, по който трябва да тълкуваме Духа на пророчеството. Екзегезата разширява това, което библейският текст наистина казва, а омилетиката е това, което мислите за него и за което проповядвате. Така че, когато тя казва, например, че белегът на звяра е неделното поклонение, това е екзегеза ли е, или е мнение, омилетика? Това е екзегеза. Това е екзегеза. Така че, ако искам да избера да вярвам на това, което учи основата на тази църква, ако искам да вярвам, че Библията и Духа на пророчеството са авторитетни, тогава кой съм аз, за да вярвам на техните публикации или на Библията и Духа на пророчеството? Ако Духът на пророчеството казва, че те ще променят Библията и че документите на валдензите са били тези, които са били истинските ръкописи, и това са тези, които са били използвани от реформаторите, тогава защо да не мога да вярвам в това? Беше зададен въпросът: защо си забранен в Германия? Мартин, първият път, когато бях забранен в Германия, беше защото изнесох лекция за получения текст, received текст, срещу съвременните преводи на Библията, и беше като избухнала ядрена бомба.
за това бях забранен. Така че въпросът е, правилно ли е църковно ръководство да забрани някого, защото той вярва, че Бог е дал на реформаторите правилния ръкопис, на който да базират своите преводи на Библията. Правилно ли е това да се направи? Има ли фундаментално вярване в нашата църква, което да казва, че трябва да вярвам на католическите ръкописи? Не. Тогава защо ме забраняват? Отново се връща към това как изглеждаш в очите на света. Добре, кого успяха да накарат да подкрепи забраната им? BRI. BRI вече бяха изразили мнение в своите документи и своите писания от миналото, че не са съгласни с духа на пророчеството по въпроса за валдензите и че валдензите не са били толкова далеч назад, колкото се твърди. Също така, разбира се, има и други въпроси, които представляват интерес, например, дали Исус влезе в Светая или в Светая Светих. Нека дори да не засягаме това, което също е част от настоящия урок в съботното училище. Така че, когато става въпрос за тяхната преценка, те са добре дошли в тяхната преценка. Добре дошли са в техните научни мнения. Но след като се настроите и приемете, че имате повече знания от духа на пророчеството, тогава аз имам правото да избера дали искам да ги следвам или дали искам да следвам Библията и духа на пророчеството. Моят избор е, че предпочитам да следвам Библията и духа на пророчеството и следователно да бъда критикуван. Така че влязохме в много кореспонденция и им изпратих всички подробности. Те никога не отговарят на въпросите ви. И в крайна сметка бях толкова разочарован, че ги попитах, все още ли вярвате, че папата е антихрист? Тогава можете ли да се доверите на духа на пророчеството? И те отказаха да отговорят на тези въпроси. Тогава казах, че отказвам да отговоря и на вашите. И така имахме примирие. Но томахавката Мартин всъщност не е заровена, защото войната продължава. И за мен е въпрос на съвест, а за тях е въпрос на преподавателски пост. И тези двете ще се сблъскат. И вярвам, че на някакъв етап това ще предизвика поне част от разтърсването в тази църква. Така че защо бях забранен? Първо бях забранен, защото вярвах, че ресив текст на реформаторите е Божието Слово. Въз основа на това, което казва Духът на пророчеството. В крайна сметка бях отбранен, защото те разбраха, че всъщност нямат крак, на който да се изправят по този въпрос, защото няма закон, който да казва, че може да не чета Библия като оригиналната Библия на Лутер или друга немска Библия, която се основава на получения текст. Шлахта Библия. Или че не може да чета Библията на Кинг Джеймс. Защо да не мога да ги чета, след като цялото християнство основава своята вяра на Кинг Джеймс от десетилетия? Защо сега да ги изхвърлям? Да, и да се противопоставиш на тези, които Рим одобрява. Предизвиквам Божия народ да отиде и да прочете първи том Избрани вести и да прочетете раздела за Исус Христос и светилището и да видите дали може да намерите споменаване, едно споменаване на модерен превод в подкрепа на всичко, което е написано там. Ако намерите такъв, тогава е добре за вас, но ще бъде много малко и далеч между другото, ако изобщо има такова. Така че защо бях забранен отново, след като вече бях отбранен? Вече разказах историята, но сюжетът се сгъстява. Става по-интересен. Бях забранен отново, защото изнесох лекция, в която заявих библейската позиция, че Божият Израел днес не е буквалната сегашна нация в Израел. Но тези, които са в Христос, са духовното семе. И аз отидох още по-далеч и казах, че всъщност повечето от тях дори не са буквални потомци на юдеите, а са дошли от хазарите. Не всички, но някои от тях. И това се смяташе за антисемитско. Така че бях обвинен на правителствено ниво. Да, това е сериозно. Това е много сериозно обвинение, защото носи затвор в Европа.
Така че някой в църквата всъщност повдигна обвинение и правителството трябва да разследва това. И това е много сериозен проблем. И веднага църковната иерархия застана на страната на личностите, които вдигнаха най-силен шум. Но до днес никога не съм разкривал кои бяха тези хора, защото се опитах да защитя църквата си, защото тази църква е зеницата на Господното око. Но ако нещата са наред на върха, тогава Бог ще го управи и Той се заема да го подреди. Това е защото сега имаме ситуация, в която църковното лидерство владее над Господното наследство и създава правила и разпоредби, противоречащи на Божията воля, според мен. Да, и заемане на страната на държавата. И има много, които са на една и съща страница. И статии са се появили в Fulcrum 7, с което напълно съм съгласен на този конкретен етап. Но този сюжет е много интересен. За една година го имаше това разследване и правителството в Германия бе изключително задълбочено в своето разследване. И след една година, най-накрая, бях освободен от всички тези обвинения. Но, както казах преди, църквата нямаше благоприличието. Нека не казваме църквата. Нека да кажем, определени групи лидери в Германия не са имали благоприличието да се извинят за това, което са направили и на което са подложили семейството ми. Но е интересно как се развива този сюжет. Когато получихме мястото на обвинение, видяхме, разбира се, кои бяха хората, които са положили обвинението. Нека продължим. Ето една интересна статия. Адвентни прес-служби от ноември 2021, в която се казва «Адвентист е избран за ръководство на Екуменическия съвет в Берлин, Бранденбург», на заседанието си на 22 ноември 2021, бордът на директорите на Екуменическия съвет на Берлин-Бранденбург избра нов председател. Монсеньор доктор Ханс Йорг Гюнтер на 52 от архиепископията на Берлин е председател на ОРББ и мандатът на поста от 2021 до 2024. Ръководството на съвета избра пастор Дитмар Пешел, тук вдясно, от Свободната църква на адвентистите от седмия ден за негов заместник. Ето го католическият епископ, който е в този съвет, и ето го представителят на адвентистите. Нашият президент на църквата на адвентистите от седмия ден, старейшина Уилсън, даде да се разбере съвсем ясно, че нито едно църковно тяло или лице не трябва да бъде част от Екуменическия съвет. И този човек е част от Екуменическия съвет. Той е заместник-председател. Правилно. Така че според старейшина Уилсън, той няма право да бъде там. Според мен, той нарушава най-ясните Божии закони. Да продължим. Ето статия от 15 февруари 2022. Лидер на адвентистите се покланя пред златен идол по време на екуменическо тържество в католическата църква Мария Регина Мартирум. Адвентният пастор Дитмар Пешел е ръководител на конвенцията на църквите на адвентистите от седмия ден в Берлин, Германия. Той е и председател на екуменическата работна група на свободните църкви в Берлин-Бранденбург и в събота 12 февруари 2022 в 11 часа адвентният пастор Дитмар Пешел посети католическата църква Мария Регина Мартирум, Мария управляваща кралица в Берлин, Германия и се срещна с римокатолически архиепископ доктор Хайнер Кох и римокатолически монсеньор доктор Ханс Йорг Юнтер и двамата от епархията на Берлин. Също присъстваха епископ доктор Кристиан Штаблайн от Евангелската църква в Германия и епископ Емануел Кристополус от Гръцката православна църква в Германия. И ето го този идол на сцената. Те се събираха там за екуменическа молитва за ситуацията в Украйна. Правилно.
И ето видео за това какво се е случило там. И е важно да се отбележи, че човекът втори в реда, който се движи напред, е представителят на адвентистите. Schenke euch Frieden. All das gewähre euch der dreieinige und gute Gott. Така че Мартин, той не само се поклони на този малък златен идол и тази картина на теле или каквото и да е отгоре, но там той благославя хората вдясно. И този джентълмен е точно този, който е в обвинителния ми лист, който ме обвини пред правителството. И това е този, който получи подкрепата да издаде забраната от германското ръководство. След като си оневинен от правителството. И не само това, същото германско ръководство съвсем наскоро, както показахме в предишния ни епизод, показа съвсем ясно, че няма проблем с неделята, тъй като празнува Възкресението. И това не влиза в противоречие със съботата, без да осъзнава, че това е белегът на звяра. Мартин, имаме ли проблем в ешелоните на лидерството в църквата? Да или не? Определено го правим и не е нищо ново. Еремия имаше същия проблем, затова Бог му показа някои неща, които се случиха вътре в завесата. Отново показваме ли това, за да атакуваме църквата? Не. Това не е осъждане на никого или църквата. Това е за да привлечем вниманието ви, че трябва да започнем да се молим за тези хора и за църквата, нашата църква. Мартин, по времето, когато това се случваше, този господин беше тясно свързан с организация, която е свързана с адвентистите днес. Например, която е друга организация, която не приема добре това, което имаме да кажем, и се чудя дали това е механизъм, с който Бог позволява да доведе хората до точката, където те трябва да вземат решение. Добре, той го прави със световна ситуация, всичко, което се случва в света, и разбира се, че той ще го направи и със своята църква. Така че това е паралелно. Случва се в света. Те не могат да разплетат едното от другото. И тези хора, които са на ръководна позиция, които участват във всички тези неща и умишлено атакуват онези в църквата, не само мен, но онези, които вярват в Библията и духа на пророчеството. Вярвам, че те нямат право да са на ръководни позиции. Те трябва да бъдат отстранени от лидерска позиция, защото хората решават, а не те решават кой да бъде начело. Точно. И всеки в църквата или всяка организация в църквата, която иска да владее над Божиите люди и да ги принуди да вървят срещу съвестта си, също няма право да бъде на ръководна позиция. Така че някои от тези органи, аз вярвам, че са важни, те трябва да са там, но никога не трябва да им се дава власт, така че те да станат съвест за църквата. Това е абсолютно погрешно. Ние нямаме кредо, освен Библията. Имаме Библията и духа на пророчеството и това ще определи в какво ще вярваме. Време е Божият народ да заеме позиция. Когато тези хора са в противоречие с Божията воля, тогава наш дълг е да им се съпротивляваме и да ги игнорираме. Да, това е нашия дълг, както казваш. Защото ако просто продължим да мълчим, ние всъщност сме съучастници. С мълчанието си ще го одобриш. Така че ето някои от снимките от Advent Messenger и също ми е интересно, че докато бях в тази ситуация,
този господин, който постоянно препращаше във Фейсбук страниците си, че има връзка с езуити и че посещава езуитски места. Какво правят тези хора, такива хора в Адвентната църква? В крайна сметка плодовете ви ще започнат да се показват. Сега нека да видим на къде води това, защо църковното ръководство подкрепя това, но прогонва онези, които вярват в Библията и духа на пророчеството и до ден днешен съм забранено Германия. Защо? Не мисля, че трябва да отговаряме на това. Аз няма. Няма да отговаряш, Мартин. Не трябва да се прекланяме пред златното теле и не бива да се прекланяме пред диктатите, които са в противоречие със съвестта. И както видяхме, от самото начало на този разговор, когато става въпрос за светски въпроси, доказателствата, които бяха публикувани по отношение на това, което се случва в армията на Съединените щати, където процентът на заболяванията астрономически нараства и са данни, които трябва да могат да ни информират какви трябва да бъдат или биха могли да бъдат нашите църковни избори. И въпросът за всички тези други избори. И въпросът за създаване на образ на звяра. С други думи, по-скоро подчинение на диктата на правителствата, противно на волята на хората или подчинение на съвестта на хората, дори ако са малцинство. И това, което се случва в нашата любима църква, е много сериозен проблем, който трябва да бъде разгледан. Да, спомена, че ако поставим това в библейската история за Данаил, ние сме взели решението за здравето. Следващото ще бъде за поклонението, решението за поклонението. Видяхме ли типологична проява на поклон пред идол? Така мисля. Какво ще стане, ако този идол стане денят за поклонение? Ще му се поклоним ли и ние тогава? Време е за сериозен размисъл. Бих отправил апел към нашата църква и да кажа, пионерите вярваха в Библията и духа на пророчеството. Те казват, че нямаме друго кредо, освен Библията. Те казаха, че никой няма право да властва над когото и да било. Те казаха, че определени тела в църквата не са непременно гласът на Бога, когато говорят против волята на Бог. Ние трябва индивидуално да правим своя избор и да отстояваме това, в което вярваме. И ще бъдем изправени не само пред властта на държавата, но и Библията и духът на пророчеството ни казват, че дори ще намерим съпротива от нашите собствени редици. И истината е тази, която формира основата на това, което отстояваме, а не мнения на определени лица. Може би бих могъл просто да напомня, че тази година отново се провежда сесия на Генералната конференция. Да, където отново трябва да се вземат важни решения, отразяващи църквата като цяло. Може би трябва да преосмислим какво се случва в църквата. Да, може би трябва да преосмислим и може би трябва да преосмислим дали все още вярваме в Библията и духа на пророчеството и трябва да преосмислим дали искаме хора на отговорни позиции, които не вярват в духа на пророчеството или го пренебрегват. Тъй като сме в тази група въпроси, нека обсъдим и следващият въпрос. Тази статия беше поставена на вниманието ми отново тази седмица. Всъщност, ние я оставихме назад, защото тя излезе преди 2 години на една от лекциите, които направихме. Да, и на този етап решихме да я игнорираме, за да не предизвикаме сътресения. Но мисля, че сме преминали този етап. Сега видяхме къде стоят някои от тези институции. И ето една статия от Reflections, апокалиптична фантастика по време на COVID-19. И това идва от ръководителя на Института за библейски изследвания, където той се зае да атакува това, което ние отстояваме. Особено мен, разбира се. Аз съм любимата им мишена, изглежда, или една от любимите им мишени. И той пише, от една страна научихме, че борбата на човечеството с микробния свят в никакъв случай не е уникална за COVID-19. Наистина хората са били под меча на микроскопични врагове от началото на греха. От друга страна, подобно на други големи кризи, като войната, пандемиите,
могат да предизвикат есхатологични безумия и дори в света след просвещението някои хора остават уязвими за апокалиптични спекулации. Вместо есхатологичен тригер на последните събития, COVID-19 може да се възприема по-добре като индикация за разрушителните последици от греха в света. За съжаление, неблагоприятен страничен ефект на COVID-19 е нарастването на сензационните интерпретации на библейската есхатология. Един пример се крие в идеите, разпространявани от Уолтер Файт, южноафрикански зоолог и автор и адвентен говорител, който ръководи медийно служение Amazing Discoveries. За да докаже аргумента, че краят на света е неизбежен, Файт изгражда есхатологичен сценарий, като се поставя текущите събития с цитати от Елън Уайт и библейски пасажи. С креативността на писател-фантаст, Файт обединява конспиративни теории с идиосинкратично разбиране на адвентната есхатология, за да предаде веста, че краят е близо. Намирам меко казано това за доста обиден език. Аз съм ръкоположен служител в църквата на адвентистите от седмия ден. Вярвам, че това е църквата на остатъка. Верен съм във вярата си в духа на пророчеството. И тези хора, както посочихме публично, Библейски изследователски институт, са се противопоставили на духа на пророчеството публично много-много пъти. И моят въпрос е, на кого искате да вярвате? На тези учени, които искат да се поставят като норма и стандарт на морала в църквата и искат да накарат всички да се прекланят пред тяхното морално превъзходство? Или вярваме на Библията и духа на пророчеството? Ако се противопоставят на най-чистите твърдения в Библията и духа на пророчеството и го оправдават, като не използват текстовете, които са дадени на реформаторите, а по-скоро вярват в Септуагинтата и други източници на информация и понижават духа на пророчеството до някой, който е повлиян от полетата на версията на Кинг Джеймс, и не вярва в ранният произход на валдензите, тогава хората ще трябва да избират между тяхната ученост и ясните твърдения на духа на пророчеството. Така че това е нещо, което се случва в църквата и причинява разтърсването. Но те с готовност ще подкрепят онези, които се прекланят пред идоли в икуменическите събори, защото това направиха, когато бях забранен в Германия, вместо да подкрепят тези, които вярват в Библията и в духа на пророчеството, и не само мен. Всеки от нашите говорители, които твърдо отстояват тези принципи, получават гнева на тези хора. И ако това е така, тогава хората ще трябва да направят избор. Той продължава с много други истории, за които твърди, че са измислени. Особено 6000 години. Това е от което започна всичко. Нали? Да, и той също обърка всичко. И няма значение, не искам да раздробявам статията му. Тези хора трябва да направят сериозна интроспекция. И ако църквата като тяло вярва, че трябва да се преклоним пред тяхното превъзходно разбиране на проблемите, когато те явно противоречат на духа на пророчеството, тогава те подценяват Божия народ. Мартин, какъв би бил твоят избор, когато трябва да повярваш нещо? Учен, който е получил образование в езуитска институция, или предпочиташ да повярваш на духа на пророчеството? Аз стоя твърдо. Вярвам в написаното от Бог. Ако изучаваш нещата и видиш, това не са правилните ръкописи, а това пък са правилните, не търси извинения да вървя с другите. Добре, така че в крайна сметка, това не е защита от лични атаки срещу мен или някой лично. Това е защита на това, в което вярваме по отношение на истинността на духа на пророчеството. Така че, Мартин, ако това причинява разтърсване, това не е наш личен конфликт. Това е нашето разбиране за духа на пророчеството. Прякото свидетелство. Това е атаката на всички тези статии и всичко това
е насочено, може би, към теб и мен. Но проблемът е, че всъщност е против духа на пророчеството и Библията. Така че изберете за себе си в този ден, на кого ще служите. Ако това е Богът от другата страна, тогава изберете Него. Но ако това е Богът на Библията, тогава изберете Него. И при закона, и свидетелството. Ако не говорят според това слово, няма зазоряване в тях. И истинският адвентизъм се основава на два стълба. Законът и свидетелството. Това е нашият избор за времената, към които се насочваме. И независимо какво казва някой, дали папата в Рим или лидер в църквата или орган, който е създаден да бъде пазач, ако не говоря според тази дума, в тях няма зазоряване. Това е изводът. И Бог да ни помогне, когато приближаваме разтърсването. И сега те моля да се помолиш за тях също. Небесни Татко, това е ужасна война. Въвлечени сме в нея от много дълго време. И сме чувствали да се приближава все повече и повече. И изглежда сякаш последната кулминация е тук. Моля се за нашата църква. Моля се за лидерите. Моля се за тези, които са на лидерски позиции и които имат позиции на учени в църквата. Да ги накараш да осъзнаят, че не са с по-голяма власт от Словото и Духа на пророчеството и че ще ги научиш да се въздържат от налагане над съвестта на Божия народ, което е противно на Твоята воля. Моля те за благословение на Твоята църква. Моля се за съживление сред Божия народ. Моля се да бъдем подготвени за изливането на късния дъжд, защото ако тези събития се случат и времето е така кратко, както вярвам, че е, тогава със сигурност късния дъжд трябва да е точно затъгала. Господи, подготви сърцата ни да го получат. В името на Исус. Амин. Амин.